На безбок сме. Качихме го. Сега ще пускаме надолу. Има баси яката гледка. Фанах тен. Не си взех слънцезащитния крем. И сме на 2600. Колко бяха? 45? 45. Сега сме да каем на 30, защото смъкнахме от върха, качихме го. Но тук има малко скали и ще пуснем малко по-долу. Така. 10 минути, нали знаеш, то няколко клипчета ще станат. 10 минути, чай да прещракаме автоматите. Тук ще мога да тръгна. Чува сега шапка, май не искам се слагам. Ще бъде ли голям стук надолу? Ами, ще стане си хладничко, да. Имаш бе, тук насам спокойно. Ама, аре дай насам. Ето тук така ще изчакам. Спускане от безбок. Ето той е сноубордист велик, дето го виждате на вашите екрани, дами и господа. Има 5 дена сноубордистски стаж. Но въпреки това кара яко. Чак ме изумя. Гушка борчета, но тук няма какви борчета да гушка. Така че най-ново да гледаме лавина. Айде! Черната нинджа тръгва. Бялата нинджа и тя след него. Не, има такъв лекичък слой. Айде, пускай. Чао, леко спускане надолу. Айде, тръгни, бе. Той имаш лед най-вероятно под борда. Айде, тръгнахме.